Конкурсът Spark Club ще се проведе в 4 етапа. В първия етап трябва да бъде записано видео до 3 минути, в което да бъде разказан проекта и екипа, който стои за проекта. Втория етап на конкурса ще протече с гласуване и най-добрите 10 ще продължат към третия етап. Третия етап ще бъде събеседване с жури, в което ще трябва да разкажете подробности за проекта, как ще бъдат похарчени парите и каква е добавената стойност, която проектът дава. Ще останат след третия етап двата най-добри проекта, определени от журито, и четвъртия етап ще бъде финала. Спора ще бъде решен също с гласуване от зрителите.